Днес ще ви покажа как приготвям едно традиционно балканско ястие, което лично аз много обичам и което винаги събира всички около масата. Ще приготвя вечеря с пилешко и свинско месо в ето този сач. Сача си го закупих при едно от посещенията на Драновския манастир. Препоръчвам ви, когато имате път на там, да си вземете един сач, те не са много скъпи, но вечерята в тях става много вкусна. И сега, хайде да започваме. Първо ще започна с подготовката на зеленчуците. Вземам 5 малки глави лук и ги режа на големи парчета. След това един морков. Отново на по-едри парчета. Хубавото на сача е, че всичко може да бъде нарязано на едри парчета и става много вкусен. Слагаме всичко при лука. Вземам 2 пиперки. Една зелена и една червена. Нарязвам ги на лентички. Вземаме 3 средни картофа и една тиквичка. Тиквичката ще я обеля. Първо тиквичката на четвъртинки. След това картофите отново на по-едри парчета. Последният зеленчук, който ще подготвим, това са гъбите. Тях ги режем на четвъртинки. На този етап всички зеленчуци, които са необходими за сача, са готови и следващата стъпка е да подготвя двата вида месо – пилешко и свинско. За днешният сач съм приготвил 600 грама свинско контрафиле, което ще нарежа на парчета. Друго месо, което съм използвал за направата на сач, е от свински бут. Остана само да нарежа пилешкото месо. Аз съм приготвил 350 грама пилешко филе. Също го режа на по-едри хапки. Първата и може би една от най-важните стъпки е да намазним сача. Малко олио и го разнасяме равномерно. Целта е да запържа зеленчуците и месото, като на отделни стъпки ще ги добавям към сача. След това всичко, когато е готово и е в сача, ще го преместя в фурната. Започвам с лукът и морковите. Съвсем леко запържвам зеленчуците и слагам следващите. Малко олио и ще сложа пиперките. Леко сол и съвсем малко черен пипер.
Пиперът е леко запържен и го слагам към сача. Препоръчвам ви на всяка стъпка да слагате малко сол и черен пипер и така по този начин накрая няма да се чуете дали сте сложили на вечерята. Картофите и тиквичките са леко запържени и ги добавям в сача. Отново слагаме малко мазнина и последният зеленчук са гъбите. Понеже в рецептата използвам и чесън, препоръчвам ви, когато пържите зеленчуците, просто така както е скелитката, смачквате я, разрязвате я на две и я добавяте към зеленчуците. Това ще придаде един много специфичен и така хубав вкус към самото ястие. Разрязам и смачкам и го оставям да се запържи с гъбите. Гъбите са готови и също ги добавям към сача. Ако желаете да подпомогнете нашия канал, може да купите дигитално копие на рецептата. Линк ще оставя отдолу в описанието под видеото. Зеленчуците са готови и сега е ред на месото. Първо, лекичко ще запържа пилешкото месо. Малко сол, малко черен пипер, пилешкото месо е готово, добавям и него към сача и свинското месо. Както обикновено, сол, черен пипер и този път ще сложа стръхче розмарин. Свинското месо е готово и го добавям към сача. Тук искам да кажа, че стръхчето розмарин не го добавям към сача, а то остава само при пърженето. След като обърках всички продукти вътре в сача, слагам капак. Ако нямате капак, бих ви препоръчал да сложите фолио отгоре, поне за първоначалното изпичане. Понеже сачът е глинен, той се поставя в студена фурна, иначе ще се спука. Сачът се пече на фурна 180 градуса около час или до готовност. Ако желаете, след около час може да махнете капака и да сложите настърган кашкавал отгоре, който съвсем лекичко да се запече. По този начин сачът ще стане още по-вкусен. Мина около час и сачът вече е почти готов. Махнах му капака и ще сложа съвсем малко кашкавал отгоре. Сега ще върна сача обратно в фурната за още около 10 минути, за да може кашкавала да се запече, докато стане в златист цвят. Кашкавалът е запечен и сачът вече е напълно готов. Може да го сервирате така както е в самият сач, стига да имате подходящата подложка, или съответно в чиния. Комбинира се много добре с зелена салата. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за нашия канал.
Напишете в коментарите дали и при вас сачът се е получил толкова вкусен, колкото и при мен.